Това е Пловдив, град на тепетата, културата и фестивалите. Така най-често го виждаме. Но има и друг Пловдив, по-тих. Кварталите, малките бизнеси, ежедневните проблеми. Затова попитах пловдивчани в социалните мрежи, коя местна тема според тях остава извън фокуса. Отговорите се оказаха изненадващо сходни. Най-често хората посочват един проблем – градския транспорт. Според мнозина той стои в основата на други проблеми – трафика, достъпа до работа и развитието на кварталите. Много коментари насочват вниманието към живота извън центъра. Задблокови пространства, паркиране, тротуари, чистота. Теми, които рядко попадат в новините, но са част от ежедневието. Често се споменават и ремонтите. Някои пловдивчани говорят за некачествени ремонти и липса на дългосрочно планиране. Появява се още една тема – зелените пространства. В град, който расте бързо, тази тема става все по-важна. Имаше и коментари, които защитиха културния живот на Пловдив. Според тях събития не липсват. Коментарите показват нещо важно, че зад красивия облик на Пловдив има и други разговори. За транспорта, кварталите, улиците и зеленината. Разговори, които често остават извън прожекторите. А когато хората започнат да говорят за тях, това вече е новина.